2026 е година на огнения кон. Енергията му се свързва с партньорите или опонентите, уговорките или споровете, съдебните процеси. Във фокуса на събитията ще са таланта и саможертвата. А подреждането на 5 планети в съзвездие Водолей през януари ще провокира революционни нагласи. Ето някои събития случвали се в годините на коня. През 1906 година на огнения кон. На 18 април земетресението в Сан-Франциско е едно от най-разрушителните природни бедствия в историята на САЩ. Съставено е 27-то правителство на България, начело с Димитър Петков. На 24 декември е първото радиоизлъчване на глас и музика в ефир. На 26 декември първият игрален филм в историята на киното е пуснат в Австралия. През 1966 година на огнения кон, България е на световно първенство по футбол за втори пореден път. Това е година на политически процеси, избрано е второто правителство на Тодор Живков. На Пловдивския панаир са изложени 10 автомобила Булгар Рено. Юрий Гагарин за втори път идва в България. През 1978 е година на коня. Един от най-тежките моменти на българската енергийна система е фаталният петък 13 през януари. Тогава се случва най-големия енергиен срив на енергосистемата, а страната остава без ток часове наред. През годината външният дълг достига критично ниво и чуждестранните и международните банки отказват да отпускат нови кредити на България. На 29 декември е измерена температура от 16 градуса. Това е най-топлият ден от 80 години насам, измерен през зимата. 2002 е година на коня. Папа Йоан Павел II за първи път посещава България. Поканата за НАТО и получаването на пътната карта за ЕС се случиха през същата година. 2014 е година на коня. На 23 юли правителството подава оставка след продължилите повече от година протести Данс Уитми.